Здравейте, искам да ви представя още една от нашите налични машини. Това е зърнокомбайн Токано 440. Машината е произведена 2010 година, като моето часовете на двигателя са 2100, часовете на вършачката са 1200. Комбайнът е оборудван с хедер за бяла жътва C660 с рапшно оборудване и количка. Иначе като вместимост бункера е с вместимост 8500 литра, тази машина е с 6 лн траса, оборудвана е също с широки гуми 865x32 и една много важна екстра, това е редуктора за намаляне на оборотите чрез двустепенно регулиране.